успява да се справи с християнизирането на населението, последния нормандски крал, но той умира бездетен. Идва като следващ управник Хенри VI Хохенщафен, така швабите поемат властта, но най-вече минава в историята неговия син Фридрих II като най-добрият управник на Палермо. И всъщност норманите са тези, които са дали името съвременното на града Палермо. От тях от 12 век насам не се е сменяло това име. Фридрих II, който е бил и император на Свещената Римска империя, прави Палермо нейна столица за краткия период, в който е живял. След смъртта му 1250 година и смъртта на единствения му законен син, идват анжуите, които са французи, но управляват лошо, и от тук от Палермо избухва революцията сицилианска вечерния 1282 година. Изгонени са анжуите и новите управници на града и острова са испанците. 5 века са били те тук, без да правят самостоятелно кралство, управлявайки Сицилия като част от Испанското кралство, т.е. идват вице-крале. Най-известният е Карл Пети, ще видим негов паметник, ще видим една от портите, която е триумфална арка за неговото посрещане. И другите са по-известни, са Филип II, III и IV. На Филип II има голям паметник пред входа на двореца на норманите. Друг път също минава в историята вице-краля Македа, който пък създава новото разпределение на града, но това ще го видим на място. След края на Испанското кралство, за кратко и в Палермо и въобще в Сицилия са били австрийците и италианците от Савоя. И последните са Бурбонското кралство, династията на Бурбоните. При тях вече Палермо губи титлата на столица, защото те създават кралството на двете Сицилии и избират за негова столица Неапол. Естествено, Палермо става известен и като града на мафията. След обединението на Сицилия с Италия 1861 година, когато е изпратен Гарибалди да изгони Бурбоните, тук се създава вече и се развива мафията. Големи мафиотски кланове има в Палермо. Тут всички капи мафия са на Коза Ностра, става въпрос, защото в Италия има различни мафии. Нашата сицилианската се казва Коза Ностра или Наша работа. В Палермо са основно големите кланове и почти всички други градове в Сицилия има, но най-важните са тук. Първата световна война не участва нито Палермо, нито Сицилия във войната, но Втората световна война е била ужасяваща за тук, за града. Над 10 000 бомби са хвърлени дневно и са унищожили много ценни неща. Сега, като се разходим в Палермо, ще видим някои участъци изоставени от бомбардировките и са зарязани напълно. Предпочели са да излязат, да зарежат всичко и да строят нови квартали. Когато се връща туризма, когато започва туризма в Сицилия, започват да възстановяват центъра. И сега, особено след като града влезе в ЮНЕСКО, стана много приятно, защото затвориха за движение двете главни улици, така че е пешеходна зона и е приятна разходката. Години, 80-те, 90-те, войната между мафиотските кланове и тук започват атентатите над държавници. Ще видим паметна плоча на генерал Карло Алберто де Лакие за първата жертва от страна на държавата, тук на мафията в Палермо. И тук в Палермо са се случили атентатите на двамата велики съдии, Джовани Фалконе и Пауло Борселино. Пръв е убит Джовани Фалконе на 11 май
Извинявайте, на 23 май и 11 май е датата, на която идва Гарибалди. На 23 май 1992 от другата страна на Палермо, посока летището, той се е прибирал от Рим и му правят атентат, взривявайки един участък на магистралата, предварително намушени в процепи на магистралата отдолу 500 кг тротил. И когато взривяват бомбата, тогава задива и Фалконе, жена му и 3 от охранителите. Били са 3 коли, ескорта му. Той е искал задължително той да си кара колата и жена му е седяла до него. И знаете как се кара ескорт, как се сменят местата колите. Когато той е първа кола, точно тогава гръмва бомбата и те с Франческа Морбило, се казва жена му, поемат ударната вълна. Ако някой ден дойдете отново или на обиколен тур, минаваме оттам. И сега на пътя от двете страни има паметници, на които са изписани имената на жертвите. И всяка година там на 23 май затварят движението, сирени, ходят ученици, има построени маслинови дървета, една горичка, която е в памет на тези загинали. Вече 30 години минаха. 32. Месец и половина по-късно, на 19 юли, скоро ще го честват и това, беше убит и приятеля му и колега Пабло Борселино пред дома на майка му на Вия Дамелио. Само ще спра за секунда да ви покажа тия дървета вдясно. Ако погледнете сега след трите палми стърчащи, започват една редица от памукови дървета, капок. Вижте топките памук върху тях. И стъблата им са целите в едни шипове големи. Те като паднат сега скоро тия топки памук, ще разцъфтят уникално красиви цветя. Големи цветове с много дълги венчелищчета, много интересни, в най-различни цветове ги има. В момента все още тук-таме цъфтят джакарантите в лилаво и едни дървета лале. Прецъфтяваха вече, не знам дали ще успеете да ги видите. Цъфти вече и помелията, франджипани. Я познавате по-скоро вие, това е цветето символ на Палермо, тук го има и като дървета, разбира се. И цъфтат и магнолиевите фикуси. Палермо има свой микроклимат и затова има и най-голямата ботаническа градина на Европа. Ако ви е интересно, може да отидете да я посетите. Cattedrale di Monreale. И са, нали, знам, че са изгонват ги от рая, казвам ги да обработват земята. Тук са децата им кайнията. Кайни ливада, там е душата на Ава, която иска да сме ги работят. И така Бог казва, вие не сте това достойни за
който ще строи новия ковчег. Тази сграда, забележете, аз ще ви я покажа долу в Палермо, която е вътре в лодката. Качва животните от двойки и в потока. Вижте телата здравени, как се вижда във водата, как е направена на двойки. Тук вече е свършил потока, слизат спасените двойки. Тук Ной под дъгата. Сключва споразумение с Бог, там открива виното, се напива, децата му строят в Вавилонската кула. Той там иска прошка на ангелите, им дава вечеря. И тук късата страна са пожарите в Содом и Гомора. Това е жената на Лот, която не изпълнява заповедта да не се обръщат, нали им казва Бог, дяволите не се обръщат, и тя се обръща и е превърнат в статуя от сол. И връща да се плати. Безкрайност и затворени квадрат, има където там отстрани на страната и в чепало, ако влизат в спиралата, има изправени по това със същите символи. Кой има освен гробниците на създателя на катедралата и тази навътре бялата гробница? Различните на Когато хората са приемали Христовата вяра, са им я до разказване, нали, защото тя свършва Стария завет и започва Христос, този, който християните вярват. Елата са съвет, както са хора. А те са последните дни и ми говорят живота на Исус. Живота на Исус на 30 години, когато Исус е още всички се вижда. Този, който вече не се вижда след. На втория етаж и прави бомбени атентати в Торино, в Милано, в Рим и полицията дига ръце. Обаче генерал Далекиеза с 10 цивилни карабинери успява един по един да ги унищожи техните създатели и така.
Mircea! a ricominciare vestita con
малко по-напред е входа за пристанището и се обикаля цялото и чак тогава се отива от среща. И ни предстои да направим един голям завой. Вътре в самия завой е Порта Феличе. Ако гледате през нея, ще видите в дъното на улицата Порта Нова, откъде била затворена. А това отгоре е стъргалото на лошите жени. La passeggiata delle cattive, като кативе на сицилиански означава вдовици, а не лоши, както на... Тук горе-долу свършва центъра и натам вече се водят квартали. На сградите на от нормандската архитектура.